снощи настъпи официално есента. Време е сега да обобщим математическото лято с Любомир Любенов, човекът, който организира състезанията. Здравейте! Здравейте! Кажете ни как мина това лято за вас от гледна точка на състезателния елемент по математика. Почти всичко, което бяхме планирали, осъществихме. За нас основният момент беше организирането на едно от най-големите състезания, които в момента се случват в България. Това е турнира Математика без граници. Участваха на финала в Несебър 850 ученици от почти цялата страна, от математическите гимназии, от основните, от началните училища, най-добрите. Успяхме да излъчим победителите не само в Математика без граници, а в новия конкурс, който организираме по решаване на алгебрични уравнения, който е посветен на италиански математик Луиджи Ферари в чест на 500 годишната от неговото рождение и създаването на формулите за решаване на уравнения алгебрични от трета и от четвърта степен. Много голям брой ученици. Всъщност това са нашите лимити. Повече не може, така ли? По принцип, да. Все пак... Максимум. Да, ние можем да съберем и 2000 ученици, тъй като все пак в квалификациите участват 16 000 деца и от тях трябваше да изберем само почти 1000, т.е. един незначителен процент. Но когато съберем децата, ни трябва да им не само да им създадем условия за добро състезание, но и за честно състезание и без грешки от наша страна. Така че, съобразявайки тези фактори, мисля, че това са нашите лимити и така. Така ли мина? Добро и честно състезание? Ами да, постарахме се да направим състезанието такова, че да имаме двоен контрол. Контрол по отношение на ключа, сферните отговори и химизираните листи за отговори, които всеки участник получи. Така че ние получихме и съответно контрол от страна на родителите и участниците и поправихме част от грешките, надявам се почти всички. Тоест в крайна сметка наистина правим едно състезание, което е справедливо и честно. От Стара Загора какво беше участието? Как се от Стара Загора участваха около 50 деца, което наистина е голямо постижение. И имаме 3 златни медала, 2 дечица от второ основно училище и 1 дете от математическата гимназия. Добре. В сравнение с други години, как е представянето? В сравнение с други години, мисля, че обичайното равнище, единственото нещо, което е в така положителна посока, е по-големия брой квалифицирани участници от Стара Загора, което означава, че годините на работа в тази посока дават своите плодове. Да, точно това е извода, който е наложително, да кажем. Да, и съпричастността на родителите не на последно място, защото за всяко дете стоеше по един или двама родители. Това е доста обнадеждаващо, което казвате, защото общото усещане е, че тази съпричастност намалява по отношение на образованието като цяло. Не бих казал. Там, където има здрави основи, те продължават да съществуват. Въпросът е колко са тези... Достатъчно. Като количество, да. Достатъчно. Като гледам, процентите се вървят около 20% и за... И за преброяването, и за ваксините, и за... Да. Тъй тук е нещата са в тази посока. Очевидно имам тази връзка. Но това все пак е надежда. И това е една константна надежда. 20% е живот. Добре. И този, на който ние държим. Ако от 100 извадим 20, остават 80. Да. За тях да не говорим, да се концентрираме сега върху тия 20, поне в началото на разговора. А по отношение на на международните участия? Имахме участници от 17 страни, като всяка страна се състезаваше в собствената си страна, участниците. Общия брой участници от чужбина бяха 400, като имахме традиционно всъщност за първи път не участваха отбор на Виетнам, който тази година попадна в лятна пандемия и там нямаше възможност да се организира състезание. За съжаление не участваха и ученици от Афганистан.
което е една болка всъщност на света. И въпреки, че говорим за проценти, за какво ли не, в крайна сметка остават фактите, а фактите са такива, каквито... А до сега са участвали от Афганистан? Да, те не са пропускали. Всъщност те винаги са участвали в предварителните кръгове. На финал в Несебър не са идвали, но са участвали дистанционно. Финалът беше на 6 август. Награждаването беше на 8 август. Имахме удоволствието да присъства областния управител на Бургас. Имахме приветствие на президента Румен Радев, което наистина беше за нас голяма чест. Да, очевидно състезанието има все по-голямо влияние и респект, което така има. Чуди се за афганистанското участие, тъй като талибаните дойдоха малко по-късно. Да, нашия координатор в Афганистан всъщност сподели, че освен, че са убили баща му, неговата годиница също. И въобще света е такъв пъстър, ние шарен. Ние почти не знаем какво се случва вече там. Да. Предвид и на минималното присъствие на журналисти и на световни кореспонденти в този регион. Но ето, това е едно от последиците, които, за съжаление, се случват. Какво се случва с азиатските състезания? Да, направихме, всъщност, аз и преди съм казвал, че ние сме на лимита на възможностите по отношение на организирането на състезания, на азиатски състезания. За нас останаха две приоритетни състезания. Едното е Азия Open, което проведохме на платформата на състезанието, и Тайванската олимпиада, която проведохме в Стара Загора, обаче, пак дистанционно. И там обичайните заподозрени са победителите. Всъщност нашата звезда е ученик от Бургас. Той миналата година беше от звезда на турнира. Имаме и носители на диамантени медали. Това са две деца от частното училище Питагор и Софийската математическа гимназия. Освен това, ние продължаваме да участваме в Олимпиадата Формула на единството на Санкт-Петербургския университет и Международния фонд Леонард Ойлер. Така че това са състезанията, за които бъдеще ще можем да организираме. И това направихме и през лятото. Доволни ли сте от това лято? Ми по-скоро изморени, но тя умората е функция на много фактори. От една страна външното влияние, от друга страна възрастта, от трето все пак и... Да, колкото... Важното е, че имате абсолютно ясно логично обяснение. Абсолютно, да. Функцията да. Тя е на повече от три променливи, но въпреки това те съществуват и факт. Как повлия пандемията? Вече втора година се занимаваме с нея и търпим последиците от нея. Това е проблем, който просто консумираме, който трябва да се насочим. По отношение на... Аз в началото бях скептичен по отношение на вакцинирането, но така изработих, така помислих малко, изработих своята рефлексия и смятам, че тези, които мислят, че някой ще ги чипира, само да им кажа, че не сме толкова интересни. Ако това... Какво значи скептичен? Скептичен не, като... по-скоро смятам, че и някакси мога сам да се приборя. Без, да. Но в един момент си казаха ми, ако не мога. Да. Така че реших да избера сигурния вариант. Колкото и... Един от вариантите, дали е сигурен или не, но все пак един от вариантите. Да или не, по-скоро да. Да. По отношение на мерките, които трябваше да вземете за организацията безопасно, сравнително да мине някак. Да, ми това състезанието, което направихме в Несебър, започна в 8 часа сутринта и приключи в 18 вечерта. Ага. Това бяха за всяка възрастова група по 2 часа. Състезанието трае 1 час. В отрязък от време между двете състезателни групи, първо състезателите бяха разположени в цялото училище на разстояние с всички мерки. Това ще се види и на филма, който на 8-я филм, който ще публикуваме в YouTube.
И така, в крайна сметка, не успяхме да направим церемонията по награждаването. И този път се престрашихме единствено да наградим златните медалисти. Като носителите на сребърни и бронзови медали получиха извън церемонията наградите си. Така, до известна степен предпочитаме сигурността пред емоцията. Да. Ами, риска е голям. Абсолютно. Така че не бива да го да пробваме с това. Добре, понеже видях, че сте на откриването на учебната година и така в една доста елитна компания на професор Балкански и на негови колеги преподаватели. Теодосиев беше там и още други колеги. Така, прави впечатление, че има една особена грижа тук в лицето на професор Балкански към децата, които са с по-високи, да речем, дадености и заложби. Да, всъщност на откриването на учебната година в училището присъства Тео, който няма нужда от представяне, но да. След гостите на тържеството беше и професор Сава Гроздев. С професор Сава Гроздев. Да, с професор Гроздев ни свързва единствената победа на България над отбора на Китай на Международната олимпиада в Токио през 2003 година. Тогава България зае абсолютно първо място с 6 златни от 6 възможни златни медали. Той е един от хората, които се ползва с абсолютно международно признание в по отношение на постиженията, които години наред българския национален отбор по математика воюваше на най-престижния международен форум, Международната олимпиада. И всъщност част от нещата ти първо предстоят поне до толкова, доколкото мисля, че хората няма да бъдат разочаровани от това, че и Тео, и професор Гроздев, и професор Балкански с огромния си екип на лауреати на фондацията ще бъдат част от бъдещите проекти на това училище. Да, това исках да уточним. И нещо интересно ми направи впечатление. Господин Теодосиев беше казал, че ще гласува за този, който въведе ред в дисциплина в училище. Да. Одобрявате ли това? Ами първо да кажа, че Тео е мой учител, когато бях в 8-ми клас в математическата гимназия в Казанлък. Тогава имахме късмета да попаднем на този човек, който до ден днешен може да говорим много часове и за часовете, и за уроците, които ни е давали извън обучението по физика. Тео е абсолютно прав в това свое заключение, защото на практика в момента българския учител е натоварен с огромни очаквания, а той е един в клас. Той трябва да преподава, той трябва да възпитава, той трябва да въдворява дисциплина, пък поколенията си минат и те имат своите потребности, своята нова емоция, която понякога за нас е неразгадаема. Това са деца, които все пак са огледален образ на нас. И въобще е труден въпрос, но мисля, че не е нерешим. И в тази посока отговорностите и предизвикателствата пред Министерството на образованието и науката, пред законодателния орган, който надявам се скоро да почне да съществува и да той съществува, но да работи, ще може да погледне още един път джунглата, създадена в правните норми на българското образование и да ги направи по-поносими и по-отворени към учителите, които наистина трябва да решат крайния въпрос. Има ли такъв субект, който може да го направи това? Мисля, че има. Въпросът е, че много често някои си мислят, че могат всичко и не залагат на хора, които всъщност биха могли да помогнат с упорни решения, по дори с оптимални. Крайна сметка. И това не е ли един по-широк въпрос? Как хората с оптималните решения да стигнат до съответните властови позиции, за да си свършат работа? Ами мисля, че в момента имаме някакви опити за това хора, които могат да излизат напред. И как българите да ги припознаят? Да. Ами първо тук е въпрос на харизмата на тези хора, които ще излезат.
отпред и ще кажат нещата абсолютно откровено. Имаме горчиви уроци с тази харизма. Ами, не знам за какво говорите, но в момента тази харизма е друга харизма. Да, друга харизма е, да, значи знаете. Добре, така да приключим, ако нещо съм пропуснала да... Да сме живи и здрави. Да сме живи и здрави, да. Да се вакцинираме, да се преброим и родителите да обръщат повече внимание на децата си. Да. На учителите кураж. Да. И да не забравяме нещо, което каза професор Балкански в това студио. Човек се ражда, за да бъде щастлив. Каквото и друго да правим, да вървим в тази посока. Благодаря ви за участието. Благодаря. Рекламите сега, след което ще си говорим за концерта, който организира Димитър Митев.